Как да свалим кормилата рейка на Peugeot Boxer? Така, махаме отдолу корите, вдигаме го нагоре. Сега правим друг ремонт, затова сме го разглобили малко повече, но общо взето се прави следното. Рейката ни има малък теч. Горе, където влиза самата рейка в купето, от горната страна има семерина. Трябва да откачите отгоре кормилния прът от рейката. Не е трудно, на един болт мисля, че беше, ще го видим после. Така, и като цяло тя е хваната за предния мост. Трябва да се свали този мост надолу. Затова имате следното. Трябва да махнем задния тампон от моста, за да може да го пуснем надолу. Рейката седи отгоре на него. За да го пуснем надолу имаме тези два болта от двете страни. Така, точно така. Това е за задния край, тук и по един болт. Ето го отпред, който се достъпва през ето тази дупка на носача. Те са съответно, нали, от другата страна. Това са крепежните болтове на предния мост към купето. За да го свалим, също, за да не развиваме носачето, тук да разглавяме, махаме болтовете на шарнирите и ги отлепяте с инструмент, за да може да се откачат от главината, като това нещо може и да не трябва да се прави, защото ако свалим само моста надолу, тук най-вероятно ще се осучи шарнира в носача в тампоните и може и да слезе достатъчно надолу, за да измъкнем рейката, но ако няма достатъчно пространство, махате и гайките на шарнирите, тук е махнат, сваляте надолу, общо взето горе, какво имаме? Имаме едни маркучи там, които трябва да развием, за да ги откачим. Те идват ето тук. Това са си маркучи на хидравликата. Оглеждате дали има нещо хванато друго. Гледаме, че тук имаме едно кабелче хванато за реактивната щанга. И така, пускате полека надолу моста и самата рейка се държи на ето тези болтове. Махате болтовете. Другото, което е, трябва да махнем кормилните щанги от шенкелите. И така, успяваме да измъкнем рейката и я носим на ремонт. Трябва да се смени отгоре семерина. Не сме сменили до сега, ще я пратим да я огледат. Доколкото питахме, казаха, че семерината държи налягане, така че е хубаво да я пратим на сервис, където правят специално кормилни рейки. И така, това е.